България, земя и дом, на страшни чувства и предания, звезда на късен хоризонт, любов в изгубени надежди, една зора от стремена, която пее или плаче и като тъмна светлина гори под моите клепачи. България, моя древна земя, побеляла от кости и преспи, моя гневна земя, почерняла от мъка и кръв, дай ми оня бунтовен напев на хайдушките песни и зеления пламък на знамето с български лъв. България, дай ми тъмната болка на своите безпаметни рани и дълбокия плащ на Марица, огоста и вид. С вяра в Бога издигам душата си в длани от върха на Балкана в мъгли и легенди обвид. България, помогни ми за тебе да пея, да плача, да страдам с твоя вятър и с твоите жита и гори да шумя, с твоите песни спокойно да влизам в рая и фада, с твоите песни божествена българска моя земя. Скъпи приятели, участници и гости, дами и господа, добре дошли в този августовски слънчев ден от различни краища на нашата мила родина, тук, сред величествената природа на Троянския Балкан. Добре дошли на 24-тия национален събор на художествената самодейност за народни читалища и пенсионерски клубове. Добре дошли на събора над пяване Беклеме 2017 под надслов България, моя гордост, обич и съдба, организиран от община Троян, Общински съвет на Съюза на пенсионерите и Културен клуб на пенсионера. Има думата председателя на Културен клуб на пенсионера Лили Минкова да постави началото на събора. Оле, не е включен. Само копчето му да си отгоре. Има копче. Скъпи участници и гости, добре дошли на събор на пяване Беклеме 2017. Поставил началото си преди 24 години от група хора, които решили, че планината ни свързва, а не разделя. Това се превърна в традиция, защото партньорството ражда добри идеи и за двете общини, община Карлово и община Троян. Днес, след 24 години, този събор се превърна в национален. Благодарение на община Троян, Общински съюз на пенсионерите и Културен клуб на пенсионера град Троян. Целта на празника е да съхрани, популяризира и развива песенното творчество на България и да се предаде любовта към народната песен на младите поколения. Ние високо ценим вашето участие и присъствие на този събор. Факт е, че ежедневието на хората от третата възраст е трудно и напрегнато, но въпреки това всяка година намират сили и възможности да бъдат част от този чудесен празник. Пожелавам на всички участници и гости успешно представане, весело настроение на тъз годишния събор и нека още дълги години пламъка народното творчество ни събира и обединява. Още веднъж добре дошли. Давам думата на председателя на журито Веселка Марешка да обяви регламента на състезанието. Добър ден, уважаеми дами и господа! И добре дошли на традиционния вече събор над пяване Беклеме 2017 година. Преди да пристъпя към най-вълнуващата част за всички участници, позволете ми да представя останалите членове на журито. Това са музикалните педагози госпожа Снежана Шошкова и госпожа Надежда Горева. И сега към най-вълнуващата част, наградния фонд. Тази година има 3 индивидуални награди, 2 трети, 2 втори и 2 първи награди, като по регламент всяка група има право на 3 песни в рамките на 10 минути плюс едно индивидуално изпълнение. На всички участници пожелаваме успех и на всички гости много настроение. Благодаря!
Уважаеми гости, пожелаваме ви достойно представени и истинска наслада, както на участниците, така и на всички присъстващи, дошли сред дивната природа на Троянския Балкан, където ще звучат нашите песни, песните на България. През цялото време за вашето добро настроение ще се погрижим ние, водещите Хризантема Любенова и Павлин Боевски. Кратко указание от Лили Минкова. Уважаеми гости, за да може да протече събора при нормални условия, много моля да се спазват някои от следните правила. Да не се пали огън в никакъв случай и никъде. За нуждите на гостите има химическа тоалетна, която се намира в ляво от нас, така може да видите на поляната. При необходимост от лекарска помощ имаме медицински пункт и нека пазим това място така, както не го оставила природата. Не отхвърляйте и изхвърляйте отпадъците само на определените за това места. Също така искам да кажа на всички участници, че има до сцената параван, в който могат да се преобликат изпълнителите, които участват в събора. Това е приятен ден и успехи на всички!